Здравейте, аз съм Вензи. Аз съм Михайла Филева. Как се казваш ти? Ради. Супер, Ради. Кажи ни, имаш ли си гадже? Да. Как се казва тя? Юлиана. Юля, поздравяваме те с неговото участие, специално на Свети Валентин. Мога да се видиш. Добре, а от колко време сте? От година и половина, почти. Охо! Супер! Много яко и всичко окей. Сега сигурно има чит-чит, но важното, че се обичате. Обичате ли се? Чит-чит, извинявай. Търкания му се вика, когато хората се напасват. Има, да. Нали? Винаги. Аз си знам и аз. Добре, а коя според тебе е идеалната романтична среща? Еми тази, която става случайно, но е истинска. Не може да се определи като идеална, но случайно е истинска. Да няма джит-джит. Добре. Това е нагласена. Добре. Имаш ли любима песен? Имам, да. Ще ни я споделиш ли да поздравиш половинката ти и всички твои приятели, познати, зрители? Искам да поздравя всички, най-вече моята половинка с песента Happy на Фаро. Добре, слушаме Happy.